Потопете се в атмосферата на величествената Родопа планина. Посетете хотел Родопа в село Баните. Тук ще задоволят и най-претенциозния вкус. Хотел Родопа разполага с къща за гости с 5 апартамента, чудесна лятна градина и супер луксозен президентски апартамент. А в новоизградената хотелска част може да избирате между апартаменти, VIP стаи и студия. Кафе-клубът и ресторантът ще са на ваше разположение по всяко време. Съчетайте полезното с приятното. Хотелски комплекс Родопа ви предлага профилактика и рехабилитация на множество заболявания. Възползвайте се от лековитата минерална вода, модерната апаратура и квалифицираните медицински кадри. Усетете духа на Орфей. Елате в хотел Родопа, село Баните, област Смолян.